Забиве. Майко! Коставе! Приятели, гледайте какво става, братко! На пилешко месо! Той се казва вече риболов на Макс. Айде! Мале, се по-едри стават, приятели! Здравейте, скъпи приятели! Намираме се в южната част на плаж Ветеран, където при страхотно време, много лек северен вятър, дано да не се усили, ще имаме един страхотен риболов, надявам се, на огромни хищни каи. Сега, приятели, тъй като съм сам без оператор, ще ловим на това мостче. То не е мостче, бетон от едно време, който вълните леко разбиха. Обаче се надявам да хванем хубава едра риба, която, за съжаление, вече стана много рядко. Рядко калве, защото просто е много малко. И рапана японския изяде мидата и попчето няма какво да еде. Има риба, но не е това, което е било. Сега, приятели, започваме с нашия риболов, който ще направим тук между дупките, по камъните, където се крият, надявам се, големи хищни риби. Дано северния вятър да не прави смущения, но какво да се прави? Покрай морето винаги духа. Ще нося си едно пилешко бутче, си купих тази сутрин, защото не знаех какво ще е положението тук, но съм изненадан, че ето човека вади миди. И има миди и аз даже си изкарах така от сухото, в момента може. Сега ще ви покажа и самото място. Ето вече обърнах камерата. Вижте го хубаво, приятели, каква мощ е морето. Това огромно дърво е изкарано и хвърлено тук. Този бетон беше от другата страна, сега е от тази. Чудесно време за сега, лек северен вятър, много хубаво. Вчера също беше тихо и почти без вълни. Ще ловим и тук по дупките между камъните. Като си нося кепчето, също ще изкараме малко скаритки, за да ви покажа. Виждате как е щупен бетона и трябва да се внимава. Винаги казвам, на мокър камък, зелен, не стъпвайте. Като лете, като парзалка и пада човек и се удря. Ето какво е положението тук и в самото заливче. Тук горе е частен имот. Има вратичка, но е забранено. Слиза се, там от една къщичка, леко в дясно, по една пътечка и горе на паркинга. Място за паркиране през седмицата има. Събота и неделя е натоварено и трябва да се дойде. Вижте какъв мокет, килим от водорасли има тук. Тези камъни са изкуствено наредени с цел за спиране на вълните, които идват тук от изток-североизток. Тук също има такива камъни, като възможност за малки деца да е по-удобно. Хубаво е, пясъчно е дъното, но ние ще ловим ето тук. Между тези камъни се надявам и да хванем нашите големи едри хищни попчета. Дано да има. Какво ще хванем, не знам. Рибарски лодки се виждат доста в далечина, някъде пред Паша Дереса. Ето и една моторница, която в момента отива може би за риба или за разходка. Това е, скъпи приятели. Сега ще се опитам да хвана и малко скариди и ще пробваме на различна стръв. Ето ги мидите, които си изкарах. Не са много едри, но човека каза, пълни са, брато, да знаеш, може да си вземеш и за вкъщи. Купих си сутринта едно пилешко бутче, защото не знаех какво ще е положението. Ще ловим с това 4 метрово телескопче. Скаридите, ето го кепа. Събори кофата. Да, въдичките са коркова тапа, тежест и плувка.
За скариди ще бръкна тук до водораслите, където мисля, че се крият хубави едри скариди. Започваме, скъпи приятели! Ударете един лайк и се насладете на шоуто на бати Сашо, царя на дребното. Не само мъжете могат да плуват, скъпи приятели, а и красивите млади жени. С харпун ли ще риболовствате или просто за удоволствие? За удоволствие. Ето тук се крият скаридите. Мисля, че хванах няколко, обаче има много водорасли и виждам, че камъните са по-плитки, което не е добре за нас. Може би няма да има много риба, защото е дошъл пясък от теченията. Ама какво да правим? Ще пробваме. Ето сега е тук. Хоп, май хванах една. Айде тук сега по този камък долу. Ето тук са крият скарите. Опа, ето. Ох, че едри. Така, има и рапани. Ама в нашата ситуация няма да ползваме, като има миди. Да, ето е скаридата, видя се. Сега ще ви ги покажа, скъпи приятели, да видите черноморска скарида. То вече е само аквакултури. Ето ги. Хоп. Ето и мидите. Вижте къде стоят мидите. Тези са живи, които са тук до самата вода, а тези, за съжаление, виждате, не са живи. Да. От тук взимах няколко. Ето с камък е хубав. Гледайте сега, приятели, чакайте. Оп. Че красота. Много красиво, като зелен мокет, като килим. Така бе, възвърна самидата, ще има наче риби. Тук няма. Малко по-надолу ще пробвам. Тук долу. Аз зато ще удължих пръчката, кепчето с телескопчето. Лезе една. Слабо е, ама пак е добре. На фона. Я да им какво сме фанали, приятели. На мокър камък, пак казвам, не стъпайте, да не се плъзнете. Да не стане от хубав риболов беле. И на плажа няма много хора. Я да ви покажа плажа, приятели. Страхотна гледка има. Къпят са хората. Толкова можах с една ръка. Нека да видим сега и какво сме хванали. Надявам се да има поне 20-30 скариди. Не толкова за стрив, колкото да покажем, да видите, защото сега младите хора нямат идея вече за какво става въпрос. Тук съм си взел една кофичка. Сега ще ви покажа. Така е, без оператор е малко по-странно, ама нищо. Това път ще е така. Важното е да има резултат. Я да видим. Браво, приятели, вижте. Виждате ли какво става? Ври от скаритки. Това е. Браво. Хванахме, даче. Ето. Чакай, че не фокусира. Да. Браво на нас! Виждате ли ги скаридите? Кой има? Добре. Рачи! Рачи, приятели, вижте. Какво красиво рачи. Чакай, бе. Айде да го пуснем. Ето, вижте го. Много красиво. Черно е. Аз много не мога да видя какво се вижда тук. Да. Айде го. Не са нужни рачетата. Можем да ги пуснем, да се живеят. Тук ще го пуснем в този зелен килим. Оп! Айде готово. Оправи се, да. Малко се зашемети, ама какво да правим? С лявата ръка е така. Започваме риболова, приятели. Ето корковата тапа и мидата, на която ще ловя. Дълбочина 50-60 см, защото тук виждаме, че няма
по-голяма дълбочина. Пускаме между камъните, приятели, и се надяваме да ни клъвне. Плувката трябва да се потопи. Виждаме, че дълбочината е малка. Момент да увеличим дълбочината. Така. Дигнахме я. И сега вече гледаме какво ще направим. Трябва да изпробваме, защото оттатък беше по-плитко. Тук мисля, че вече сега е по-добре. Рибата стои леко под камъка, търси си убежище и ето я. Изтървах я, приятели, страшно парче беше, мале. Ще направим работата. Така. Сега малко е сложно пускането, но ловим на лувка, защото иначе рибата се плаши и бяга. Айде да видим. Опа, потопи! Оле, майко! Първата риба, приятели! Ко парче! Майко! Така. Айде сега, приятели, зареждаме пак и пускаме! Айде, почнахме я, метнахме я! Каква красота! Борова гора, плаж красив и хубаво синьо море. Има и хора, които се къпят. Малко зумнах, да може да гледате какво става. Удари! Изтървах го. Много дорасте. Това не е добре. Пак ще пусна. Изтървах го! Копарче беше, изтървах го. Айде, фана го! Какая! Мале, копарче беше, как я изтървах, бе! Нищо, тя пак ще клъвни, приятеля. Значи тук има риба. Ще накефим! Я да им ще ударили пак на тъс осмука на мида. Май удари. Айде! Оле, мале, все по-едри стават, приятели. Айде да видим, ще напълним ли кофата. Сега, само да кажа, риболова на мида е много успешен, обаче трябва мидата да се закача много добре. Така някак си. Сега, приятели, да им къде ще пуснем пак. Искате ли да пуснем на друго място? Къде да пуснем? Тук да пуснем, да видим тая дупка как е. Знаете ли, тук може да има риба и тук. Не съм сигурен. Я да видим. Тук е плитко. Тук е камък. Я да видим. Тук. Идеално е тази дупка, приятели. Че хубаво място. Дали има едра риба там, я да видим. Дали чука, не мога да разбера. Малко по-плитка е тази дупка, ама тяко са клъв. И тук хванахме. Значи където и да пуснем, хващаме, ама то е по-дребно. Нищо. Здраве да е. Сега, приятели, реших да пусна тук в едно старо мое място, където имаше много риба. Едри, големи риби и тук се скриваха. Ще пробвам тук. Закачих! Вкараме в камъка, голямо беше, бе! Да му се не види сега, как ще откачам? Откачи се.
Ей, тук пуснах пак, приятели, дигнах дълбочината малко, защото ми се видя малка. Ей, тук точно трябва да сме. До камъка. Май удари. Изтървах го и се забих в водораслите. Да продължим с риболова, приятели. Малко мръднах мястото. Не е много лесно да се опитвам с лява ръка да снимам с дясна, обаче тапата ми се присука. Оправих я. Готово. Сега пускаме така. Заби. Бай заби. Майко парче беше той, не знам, обаче го изтървахме, приятели. Как го изтървах, бе. Малеко голямо беше, така дърпаше като лудо. Дано пак да клъвне. Съмнявам, то сега ще стресирано леко и след 5 минути ще удари. Пък може и веднага, те имат 7 секунди памет рибите, тъй че ще забрай, че и кълвал. Я да видим. Как го изтървах. И го засяках. Сигури изяди мидата и няма да клъвне вече. Има малко. Чукна. Трябва да падне точно между камъните. Закачих се. Сега да видим какво ще хванем, приятели. Дали ще умеря дупката? Умерих я. Айде, фана. Пак го изтървах. Изяди ми мидата. Изяди ми мидата, ама пуснах на парченцето, което остана. Пробвам на него. Айде! Айде! Бре! Копарче! Приятели, гледайте коста! Мале мила! Той е огромно! Огромно! И клъвна на осмукана мида! Сега, тъй като рибите станаха доста, а кофичката е малка, ще ги пуснем, приятели. И ще продължим да хващаме пак. Тя едната даже сама падна. Ами скачат. Нека да ги пуснем да се живеят. Ние затова идваме за удоволствие. За удоволствие идваме. Те ще се заминат пак. Пак ще се отидат на местата. Те се търсят дупки, камъни. И продължавам риболова този път на пилешко месо. Много ми дърпа мидата, постоянно трябва да зареждам и да чистя и се губи време. Ама е страх да не такова месо, ето вижте.
Видя ли се още? Да. Страх ме е да не задуха вятър и да стане много шумен клипа и затова. Просто днеска наистина имаме голям късмет. Много слаб север-североизточен вятър. В момента го обърна от изток, като че ли от югоизток. Те казаха, вятъра ще се обърне от югоизток. Каквото такова. Ние до тук си направихме кефа. Сега ще ви покажа на пилешко месо. Ще пробваме да видим как е. Мисля, че ще хванем също голяма риба. Ето, пуснахме точно където е мястото. Дали ще кълве на пилешко месо? Дано. Или ще бъдат само едри. Не ще. Шута е. Нами да искаше, на пилешко месо не ще. Ще сменя мястото, приятели. Тук има едно хубаво място, пясъчно. Май успях да го пусна хубаво. Четири метра е навътре, 80 см дълбочина. Обаче не ще. Странно защо на пилешко месо не ще да кълве. Няма да се откажем лесно. Ще пробваме на 2-3 места. Чукнаме. Удари. Изтарвах го, приятели. Значи дава. Така, изчистихме и пускаме пак. Потопи, нали? Заби, да. Оп. Изтарвах го. Значи има риби, значи дава и на пилешко месо. Просто малко да сменим мястото. Айде! Майко, купърче беше! Той беше огромно. Изтарва го обаче. Ама вижте, че пилешкото месо не пада. Трябва да се търси. Ама като че ли намида даваше по-добър резултат. Забиве! Майко! Коставе! Приятели, гледайте какво става, братко! На пилешко месо! Той се казва вече риболов на Макс. Ето е рибата, приятели, гледайте. Гледайте какво се казва. Страшно парче! Това е. Браво! Фанахме и кая. Страшен клип стана, приятели. Страшен клип. Гледайте колко е огромна. Чакайте да ви покажа само. Гледайте. Мале, какъв звяр. Какъв звяр. Какъв красив звяр. Много хубава риба, гледайте. 25 см. Голям кеф. Представи стоите. Не мога да фокусира. Значи рибата трябва да се търси
Пак смених пилешкото месо, защото ми се видял смукано, приятели. Сега ще пусна в същата дупка. Те са сигурно 2 риби там. Трябва да са точно да се нацелва точно мястото. Не са ли нацели мястото, рибата стои отдолу, не кълве. Ей, това е. Ей, кой е това? Идеално под камъка сега. Да видим сега, приятели. Ще смачкаме ли още едно тако хищно огромно попче. Здрасти. Здрасти. Много кучета има само. И попчета има? Много рядко. Да, рядко, ама... И са фрит, ама единични бройки. Аз сега бях на Тъй ли? Да. На колко метра беше на дълбочина? Аз влязах навътре, по-навътре, ама там няма видимост никаква. Са в ти зеленото водила. Ти с това ли беше? С акваланга видях един човек. Да, сам. Ти беше. И как е навътре? Нищо няма. Пишийки, калканчета? Не. Тъй ли? И сафрит няма? Единични бройки. Той е заминал, имаше страшно много риба, ама явно се е изместил. Имаше, ама тя водата почна да се топли. Да. За кеф, тъй. Аз така влизам. Ама топло ли, бе? Гледам. Аз бях с неопрен. Ама иначе как е? Добре е вода. Вече може да се къпи човек. Може, ама да не стои много. Да. Все още 21 градуса е дадат. Толкова. Няма и толкова. Надолу е още по-скоро. Надолу след 5-я метър сигурно. Не се вижда нищо. Аз щях да седя още ама... Ама цъфтеж ли има на планка? Цъфтеж е на тези... Тъй ли? Защото тук е много бистро, много хубаво обаче. Тук е само така. Тъй ли? Навътре кофти. Здраве де! Тук имаше толкова много риба преди години, ама много. Пак сега няма нищо. Всичко е пясък вече, нали? 2 иларийки. Да. Видях само и не, има камъни там, колкото искаш. Има камък. А попчета рядко? Много рядко. Изчезнаха. Тъй ли? Рапана изяди мидите. Изяди ги, да. Майката им разгоди. Няма мида. Те иде такива мидички. Да, бе, те звижги са малко. Навътре ловят, ама тя е на 30 метра. На колко метра са попчетата? На 30. На 30 метра дълбочина? Да. Ще много дълбоко е. Как бе? Аз на Бяла преди няколко години с една лодка, не е лодка, катер голям. Ходихме за кая. На майната си сигурно е повече от 30 метра. Ама вадиш големи такива риби. Аз мисля, че тя живее до 12-15 метра дълбочина каята. Отивате навътре. Тъй ли? Тя изчезна от тук. Тук беше пълно с кая. Няма бе, аз по 1-2 риби едва хващам. С зор. С зор. Никъде няма. И на златни пясъци отивам 2-3-5 риби. Я фана, я не. Надолу към Созопол нататъка много е навътре къде. Не знам, на една голяма дълбочина са лови. И те фърлят мрежи. Тук за нас рибарите нищо не става. Той на пазара, на борсата няма риба кая вече. Няма, ами. Стана Стана 16 лева, попчета. Да. Срамота. Преди пълнех фризери с кая. Раздавах, като имаше много. То с харпуна бие. Избирам. Само едро. Ама изчезна. Сега тук, ако вляза, ако убия 5 каи, по-така, ще викаш. Здраве да. Ще чакаме по-добри времена, ама нямаме време. Часовникът си тик-так. Не чакам аз. Аз пак ще влизам на тази възраст. На колко си? 60 имаш ли? Аз съм вече на 70. Да ти уроки, виж какво тяло поддържаш, браво. То беше по-хубаво. Годините като минат, за кеф, за удоволствие. Като младеж бях направил. Не така, всем плащи правил. Да. Сина ми само ме бута все да ходим. Викам, стига вече аз цял живот го практикувам. Щом си го запалял и него, добре.
Той е добре, Това е най-важното, да се запалят младите. Сега му викам той да си ходи надълбоко, аз по-напред. Да. Преди беше обратното, обаче сега викам Абе, всяко нещо с времето си, бе. Продължаваме риболова, скъпи приятели. Хванах още 2-3 риби по-древни. Поговорих с един човек и разбрах, че рибата е малко. Затова може би и аз не мога да хвана. Сте водорасли. Много водорасли има, каза човека навътре, е пълно. Така ще бъде. Нищо, все пак показахме. Ето вижте, два кораба как се движат. Минаха един до друг. Странно защо. И една стара рибарска лодка. Виждате колко бавно се движи. Тапа, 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 тапа. Клювна ми! Изтървах го. Приятели! Го рибаре. Смятам да завършим днешния успешен риболов, приятели. Не беше много лесно само да се справя, обаче мисля, че си направихме удоволствието. Имахме, бих казал, перфектно за морето време, лодки, хора дойдоха да навестиха и най-вече красота. Толкова красота. Черно море, може всичко да се говори за него, но е красиво. Ако оцелите и време, и топла вода, наистина ще се насладите на една страхотна почивка, скъпи приятели. Благодаря, че бяхте с мен и този път на този красив морски риболов. Тук на плаж Ветеран, на 22-3 км от Варна. И който е доволен да се абонира за канала на Бати Сашо, да удари един лайк и да бъде жив и здрав. Да ходи за риба, независимо, че не винаги може да хване. Това е истината, приятели. На чист въздух сред природата човек си почива, психиката си отмаря и той се зарежда с положителни емоции. Всичко хубаво и до нови срещи! Очаквайте скоро риболов на Шаран! Дано да имам по-добър късмет! Чао!